Хайде, изчезвай тук. Снимай Анжелка Георгиева, последен удар. И сега към вратата, моля. Към вратата. И не. Чакай. Давай. Виждам топката, че не е право там. Виж топката по гол. Къде е топката? Добре, давай. И сега да видим последен удар за Анжелка Георгиева, драги зрители. Да видим, няма гол. Сега. Драги зрители. Един гол за Анжелка Георгиева, сега съм аз. Моля, айде. Спри. Спокойно, имам още 4 опита. Дате, а? Я бягам. Сайко! Павел, стига да чуеш? Ана? Още 3 опита. Драги зрители. Чема? Ама нека ли сме вземни на пива тук? Още 2 опита. Пламен, ай ти кое. Кара ли? Не. Един, последен. Последен. За сега, драги зрители. Да видим. Ала, къде те? Тя би 2-1. Сега, тя ако ме би това тук, фаловете, става 3-1 побежда. Ако бия на това предизвикателство, става 2-2. И ще решава всичко на... Ще видите? Изненада. Феноменален. Спри. Да погледнеш на канала ми, да знаеш. Карате го да върда варти, бе. Както виждате, хора, сега последен удар от мене. И нека Господ бъде с мене, както казват всички. Валери Божинов, феноменален. Няма да има гол, някакво. Майко! Няма да има.